Довиждане. Всички камерата много ви обича. Да, страхотни сме просто. Ние без камера се чувстваме неловко. Ние зад камерата сме по-неловко, отколкото пред нея. Забелязвам. Представи се с две думи. Веселин Найденов се казвам. Служител съм в Five3 сервис и учебен център. Налага ми се да продавам. Не съм роден търговец. Кое беше най-полезното за теб в Master Sales Academy? Целият курс е полезен. Основно гост-лекторите ми бяха най-полезни с живите си примери, които давах. Има ли нещо от Master Sales Academy, което вече прилагаш на практика? Да, определено има. Изчистих си представите за стратегия, когато говоря за продажби с клиентите. С всеки клиент подхождам по различен начин и много нещата, от които прилагах преди, се оказаха верни и просто ги систематизирах.